Казвам се Божидар Митев. Председател съм на Независима синдикална федерация на енергетиците КНСБ. Радвам се, че тук сме енергетиците на Варна. От ТЕЦ Варна, от Енергопро и от ЕСО. Има колеги и от ЕСО. Бих се радвал, ако има повече граждани на Варна. Дай Боже да са повече, защото сега ще кажа един комплимент на софиянеца за варненци. Преди година и половина зимата на нашето недоволство тръгна от Варна. Варна дадаха пример на България. Много ще се радвам и вярвам всички, ако Варна отново даде такъв пример. Пример как да се преборим с негативно управление. Как да се преборим с мафиотско управление. Как да се преборим с хора, които не мислят за интересите на обществото, не мислят за интересите на своите клиенти, не мислят за интересите на своите служители и работници, които изкарват тяхната печалба. Ще започна с ТЕЦ Варна. Имам 42 години трудов стаж в енергетика. Завършил съм топлоядрена енергетика. Знам какво е ТЕЦ Варна, какво беше точно ТЕЦ Варна, може би, и знам какво е сега. 8 министри се смениха след приватизацията на ТЕЦ Варна. Да, виновни са собствениците от ЧЕЗ, но по-виновни са нашите управници. Подписаха договор, в който няма ясни клаузи за защита на нашите интереси. Има санкция, но не е ясно за какво. Има задължение ЧЕЗ да направи определен обем инвестиции, но като не ги направи, какво се случва? И днес ЧЕЗ поставя условия. Условие да има гарантиран студен резерв, да има гарантирано изкупуване на енергията, т.е. да повторим образеца на американските централи от Марица Изток. ЧЕЗ не прави нищо, за да се извоюва дерогация за ТЕЦ Варна. За да спечелим ние всички, България, българските енергетици, потребителите, електроенергийната система, да спечелим време да се потърси друг, по-отговорен инвеститор. Но централата не може и не трябва да бъде затварена. И това трябва да бъде искане не само на енергетици, това трябва да бъде искане на всички нас като общество, като потребители. Енергопро. Всички ние сме клиенти, потребители, а и аз софиянеца не, но вие, на Енергопро. И аз бих попитал и варненци, абе доволни ли сте как ви обслужва Енергопро? Не сме доволни. Ами да попитам колегите, които работят в Енергопро. Как се държат управителите на Енергопро с вас? Доволни ли сте от отношението и на тях към вас? Не, няма как да сте доволни, защото и днес, след нашето скромно присъствие пред двете коли, след пресконференцията на работодателя, на която са изговорени маса лъжи, е имало